Дами и господа, този поздрав е направен от Кали за нейния скъпоценен съпруг Росен и за техният прекрасен син Райко, за фамилия Цанкови. Най-големия Росен талисмана. Хайде, брат ми, Росене, вала, баба Родан, о Якимово, Емпалар, БМВ-то, Яша вала, Райко шефа от Якимово. О, Райко шефа, си боса на Якимово. Всяка майка Райко шефа не ражда, той е големия шеф и си мангутбари фамилия. Всичко